По благословията на този велик български духовник, руската земя прие дълбокия мир, църквата се облече с одеждата на божественото православие и стека на свише, а книжнината засия като слънчеви лъчи. Старата българска столица, Царевград, Търнов, е дала на православния свят много духовни българи. Един от тях е свети Киприян, по-сетнешен митрополит на цяла Русия. Той произхожда от знатния търновски род на цамблаковците. Роден е около 1330 година, а младостта му е свързана с прочутата по онова време школа на Теодосий Търновски. Тук Киприян се среща с един от великите мъже на средновековна България, бъдещият патриарх Евтимий, с когото за цял живот остават духовни братя. Последовател на дълбоката мистична философия на православието и сихазмът, Киприян намира покой за духовните си търсения в манастирът Великата Лавра в Света гора. Тук започва дружбата му с бъдещия константинополски патриарх Филотей. Няколко години след възкачването на новия патриарх в Константинопол, Киприян е вече негов доверен монах. Филотей му възлага най-трудните мисии, които изискват много дипломатичност и голям интелект. През 1373 година, в качеството си на специален пратеник на константинополския патриарх Филотей, Киприян идва в Русия. Той трябва да разреши църковния спор между московския княз Димитрий и литовския княз Олгерд. Намиращият се в Москва митрополит Алексий, по чието духовно попечителство се намирали всички руски земи, поддържал политиката на княз Димитрий и не се интересувал от своето паство в западните руски земи. Затова литовският княз настоявал да бъде назначен втори митрополит, защото в противен случай щял да премине към католическата църква. Благодарение на дипломатическите усилия на Киприян, единството на руската църква било запазено, било предотвратено обособяването на две руски митрополии и било спряно влиянието на католическата църква в западните руски земи. През декември 1375 Киприян е ръкоположен от Вселенския патриарх за митрополит Киевски, Литовски и Московски. 3 години по-късно, в началото на 1378, той бил посрещнат тържествено в Москва. Така българинът от Търново станал глава на цялата руска църква. С много усилия Киприян успял да обедини в духовно отношение разпокъсаните на отделни княжества руски земи. През 30-годишната си дейност като московски митрополит, той консолидирал руските княжества и издигнал авторитетът на Москва като обединителен център на руските земи. Той неуморно подкрепил руския народ по време на татарските нашествия в края на 14 век. С неговите молитви била спечелена не една битка срещу друговерците, заради което след смъртта си Киприян бил канонизиран за митрополит чудотворец. Дори като глава на руската църква, Киприян не прекъсва духовната си близост с патриарх Евтимий. Той разпространява в руска среда богослужебната реформа на българския патриарх и допринася за разпространението на средновековната българска книжнина в Русия. По негово време руското православие се разпростира далеч на север, а с благословията му творят известните руски зоографи Теофан Грек и Андрей Рублев. Затова и при погребението на Киприян Московски в Успенския събор в Кремъл през септември 1406 година, неговият племенник Григорий Цамблак изрича думите, които най-точно представят живота на великия българин от Търново. Него нашето отечество откърми, пък на вас Бог го дари. И вие с него се украсявахте, а ние от желание за него тъгувахме.